Надяваме се с общи усилия да превърнем в реалност мечтите и надеждите на децата на нашите герои. Тази година споделяме пътя на 83 деца. Те са нашето вдъхновение и ще продължим да правим всичко възможно по силите си в името на по-увереното им бъдеще. За съжаление, пандемията ни ограничи да бъдем заедно с тях днес, но искам да ви уверя, че всички ще получат подаръците си в цялата страна. Благодаря за доверието на дарителите, които ни подкрепят в годините. Общата ни кауза е благородна и значима. Тук е моментът да отправя благодарност и към медиите, които помагате апелът ни за благотворителност да достига до повече хора. Разчитаме отново на вашето съдействие. Освен, че имам и лична причина да го правя, смятам, че е правилно да се подкрепят тези деца. Хубавото е, че около нас са не само нашите фирми, а и наши партньори, с които работим дълги години, които също имат доверие в тази кауза. Хубавото е, че децата намаляха, бяха над 100 дълги години. И хубавото е, че продължава тази бройка да става по-малко. Тоест все по-малко има жертви в системата и смятам, че това е наистина най-добрата новина, която, така се казва, тази година е може би най-малката бройка, която съм